Здравейте, Никола Алев с вас от ArtPro и в това видеоклипче ще ви покажа как да създадете сложни query-та, използвайки QGIS Microsoft Excel. Имам стара версия на Excel, която е 2003, но разбира се е възможно да го направите с по-нова версия. Нека да видим каква е задачата пред нас. Имаме слой в QGIS. Искаме да създадем ново атрибутно поле, чието стойности да се определя в зависимост от стойностите в съществуващо поле, което се казва NTP. Нека създадем полето string, т.е. текст с 100 цифри или символа и искаме да го запълним с стойности, които зависят от друго поле NTP. За да съставим query, може да направим нещо подобно в field калкулатора. Fields and values, т.е. полета и стойности, и записваме самото query, което е case when, в случай че NTP има стойност еди каква си. Тогава и каква стойност да получи новото поле. Първата стойност записваме. И не забравяме да сложим кавички, когато използваме текстове. И пишем втората стойност. Когато NTP има някаква стойност, втора стойност, тогава втората стойност на новото поле. Понеже полето NTP има 40 и повече различни стойности, трябва да напишем 40 и повече различни реда, което е досадно и отнема много време. Затова се постарахме да намерим по-бърз начин, който ще ви покажем в това видео. Вече съм копирал стойностите на NTP, всички възможни стойности, които са много повече от самия проект. Те са над 400. И за всяка от тях съм написал каква стойност искам да има новото поле. В случай, че NTP е тази стойност, да ми поставя съответната стойност на новото поле. Искам да ми запиша query-то автоматично. Първо ще ви покажа как да промените съществуваща колонка в Excel, като уеднаквите начина, по който се изписват думите и съответно букви. Първо трябва да премахнем интервалите от някои текстове, които започват с няколко интервала. Избираме цялата колонка и я копираме в нов екселски файл. Не ни трябва заглавния текст, но ще го запазим за сега. Нека да оголемим, т.е. да направим всички букви главни в него. Това се постига, като напишем равно на и upper, което значи по-високи, и показваме полето и всички букви станаха главни, копираме ги и копираме стойности и изтриваме помощното поле. Първо ще премахнем интервалите в началото на имената. Заменяме два интервала с никакви интервали. Започваме да превръщаме текстовете в
вид на изречение. Тоест първа главна буква и останалите малки. И пишем формулата. Равно на upper, отваряме скоба, left, което значи отляво, започва да взема определен брой символи, започващи отляво на целия текст. Избираме полето. И брой на символи. Един символ и затваряме двете скоби. На left и на upper. И добавяме с символа за добавяне lower, което превръща всички букви в малки. Lower, отваряме скоба. Right, което значи от дясно. Отваряме нова скоба. Използваме същото поле. A2. Отварям запетайка и точка и len, което значи дължина на полето, като символи. Дължина на същото поле. Минус 1, което е минус 1, защото вече сме взели първата буква да стане главна. И повтаряме формулата upper, left, полето и само един символ. И lower, right, което значи отдясно, всички останали без първата. И избираме всички стойности в съответната колонка. И натискаме Ctrl-D, което копира формулата на всички клетки. И сега просто копираме и поставяме стойностите в изходната колонка. Остана да премахнем форматирането. И сега остана да копираме стойности и да ги поставим в оригиналния файл. И ги поставихме. И е перфектно, точно както очаквахме. И сега ще построим query-то, което ще изглежда по начина, по който показахме в началото. Case when, в случай че полето is или like, по-точно, и стойности. Ще копираме името на полето заедно с кавичките от QGIS, защото използва специални кавички, които се намират само на латиница. Не са българските кавички на фонетичното, да не се объркате. И ще пробваме дали може да използваме това поле във форма. Изглежда обаче не е възможно да използваме същите кавички, защото кавичките в Excel имат специално значение. Затова ще напишем формулата. Равно на concatenate, което значи да конкатенира или да слепи текстове. В кавички пишем case when, което значи текста case when е първият текст. И гледате в червеното поле за да видите цялата формула. Case when, NTP в кавички. Ще проверим дали работи с кавичките от QGIS. Ето, не работи, така че ще махнем кавичките по-късно.
case NTP like, което значи има стойност. И трябва да изредим стойностите, които са от първата колонка. Добавяме първата кавичка за string, за текст и самата стойност, която е клетка fv, точка и запетая, и затваряме кавичката. Това е една кавичка, не са две. Не натискайте Ctrl шпация, защото се получава средния ефект. И кавички ден, което продължава да пише текст. И оставяме space, т.е. шпация накрая. И новата стойност, която е от полето K, т.е. K2. И затваряме. И остана да добавим една кавичка в края. Остана да добавим кавичката пред стойността K2. И е перфектно. И просто избираме всички полета и натискаме Ctrl-D. И автоматично ме генерира всички кверита. Всички 457 кверита. И отново копираме стойностите. Запазваме ги в нов Excelски файл. Не забравяйте Paste Special. And now I will fill, because before преди беше невъзможно да конкатенираме NTP с кавичките. Сега просто ще заменим навсякъде, където намери NTP, да го замени с NTP с кавички, което ще копираме от QGIS. Просто двоен клик на полето, копираме го. И го поставяме. Replace all, т.е. ще замени всички в документа. И опитваме директно да копираме от Excel всички полета в QGIS и се поставя перфектно. Затова избираме цялата колонка и я копираме директно в QGIS. До сега се опитвахме странни неща с документи, да записваме екселския файл в текст и така, но не се получи. И просто трябва да напишем новото поле, името, текст и store символа и да генерира новото поле, натискайки ОК. Очакваме да отнеме доста време, защото полето е доста сложно, но ето. Полето е направено. И това наистина е много бърз начин да се постигне това. Не е нужно да записвате екселския файл към текст, направо копирате стойностите от клетките в Excel.
Този начин на работа ще ви спести поне половин час от писане на query и ще ви предпази от грешки. Това е Никола Лалев от ArcPro, отписвайки се и ви пожелавам приятна и весела седмица.